Уважаеми дами и господа, нека посрещнем водещия тази вечер Теодор Тодоров. Тео! Добър вечер, уважаеми дами и господа! Здравейте, добре сте дошли! 24 юни 2023 година, точно край морския бряг, точното начало на една приказна и невероятна любовна история. Точното начало на една вечер, която ще остане във вашите съзнания, във вашите сърца, във вашите души, като един празник на любовта, като един ден и едни минути, които ще ви се сторят най-красивият роман, най-хубавата приказка, която сте слушали и чели. Защото вие, уважаеми дами и господа, ще бъдете част от тяхното приключение, от тяхното ново начало, от техните първи плахи стъпки като едно цяло, като едно семейство. Най-важното нещо, което човек трябва да създаде на този свят, е семейство. Да има ръка, която да хване, рамо на което да се облегне, очи, в които да се огледа и, разбира се, същността и сърцето, с което да го почувства. И да, казват, че ако любовта е онази пътеводна звезда, която насочва заблудилият се кораб, то съм напълно уверен, че техният кораб, техният луксозен лайнер акостира тази вечер точно на това пристанище и вие ще бъдете пасажери на едно невероятно приключение. И като заговорихме за пасажери, уважаеми дами и господа, искам с много бурни аплодисменти да посрещнем онези двамата, които ще бъдат стожерите на младото семейство. Те ще бъдат до тях. Понякога може да им се карат, понякога може да ги окоряват, но винаги ще бъдат рамо до рамо до тях. Това са най-красивите, най-готините и най-очарователните кумове тази вечер. Аплодисменти за Полина и Димитър! Още аплодисменти за кумовете искам да чуя, уважаеми приятели! Това за тях ще бъде една генерална репетиция за 16 септември 2023 година. Гледайте и знайте, че е много прекрасно. Да бъдеш кум на една сватба, уважаеми приятели, истинска гордост, истинско удоволствие, но пък да бъдеш главно действащо лице си истинско предизвикателство. Точно в този момент очаквам да извадите всички възможни неща, с които да заснемем момента, в който младото семейство ще прекрачи ресторанта. Изваждаме телефони, смартфони, таблети. Въоръжаваме се с най-силният шум, защото в ресторанта посрещаме най-гордите, най-красивите, най-очарователните, най-харизматичните младоженци за 2023 година в цяла България, цяла Европа и целия свят. Вашите аплодисменти за Виктория и Георги Георгиеви! Още шум за младото семейство! Още! Ето така с целувки започва всичко. Мило младо семейство, 24 юни 2023 година. Една паметна дата за вас самите. Едно ново начало. Казват, че когато човек обича и търси щастието, той е като една красиво нарисувана картина. И някъде там на заден фон виждаш всичко онова, от което имаш нужда. Пожелавам ви от цялото си сърце всяка вечер да гледате най-красивите залези, докато сте прегърнати. А всяка сутрин да броите изгревите, които дават отражение в най-красивите очи. Ти, гледайки неговите, а ти, бъдейки най-красивият и горд съпруг. Повярвай ми, една жена, за да избере някой да бъде опора и да бъде глава на семейство, означава, че е видяла много. А ти трябва да бъдеш сигурна, че той е най-достойният от тук нататък да бъде глава на едно семейство, на едно ново начало. Любовта е като вятъра, не можеш да я видиш, но я усещаш. Пожелавам ви всеки ден да усещате онова красивото чувство. Онази енергия, която ви зарежда, онзи прекрасен миг, да се умеете да превърнете онази една минута в 60 секунди истински споделено щастие. Знаете ли, нека да бъде като в математиката. Събирайте хубавите моменти, изваждайте лошите, умножавайте щастието и разделяйте всичко винаги поравно. И винаги на 24 юни се сещайте за този ден, за вашия ден, за вашия момент, за вашата вечер. И бъдете точно толкова влюбени, колкото сте сега. И във вашите очи нека винаги да има онзи пламък, онази искрица на вашата златна
на вашата диамантена и на вашата платинена сватба да бъдете така. Все така, заобиколени от много деца, много внуци, от верни кумове и от едни наистина щастливи и горди родители, които са сега до вас. Уважаеми родители, благодарение на вас, благодарение на онези житейски уроци за човечност и доблест, те се превърнаха в онова малко по-добро ваше копие. Те се превърнаха в онези истински щастливи принц и принцеса, които от тук нататък ще следват вашия пример. Да бъдат точно толкова отдадени родители, колкото сте били вие към тях. И ще следват този завет, защото там е корена, там е истинското, там е съкровенното. И така ще има листа поклоните и така на вас ви пожелавам да се радвате на много, много внуци, които да ви прегръщат, да казват бабо, дядо и да бъдат винаги до вас, а те ще бъдат онова малко по-хубаво копие, което вие сте направили. Аплодисменти за най-гордите очарователни родители искам да чуя, уважаеми дами и господа. Най-прекрасните родители са тази вечер тук, рамо до младото семейство. И сега, има традиции, които трябва да се спазят. Има моменти, които винаги остават в душите ни, в сърцата ни и в паметта ни, като белег, като печат от душата, от онази душа, която е най-чистата, мило младо семейство Георгиеви, най-съкровенната. Онази ръка, която е била до вас, която ви е галила, когато сте били малки, сега е онази майчината ръка, която е щастлива, че в нейното семейство вече има още една дъщеря. Госпожа Георгиева сега е направила най-вкусната майчина питън и ще ви даде по един залък, натопен с мед, за да бъдат сладострастни дните ви, за да знаете, че в вашите дни трябва да има любов, трябва да има щастие, трябва да има красота и трябва да има едно уважение към онези гордите и прекрасни родители. Точно така, по един залък натопен в мед, защото хората казват, че винаги трябва да бъде сладко на младото семейство, така че вие ще бъдете орисани от тази майчина ръка и ще знаете, че в дните, които предстоят, тя винаги ще бъде опора и тя винаги ще бъде най-важното нещо. Предлагам и на кумовете по един залък да дадем, тъй като те са най-важни гости. Госпожо Георгиева, дайте и на кумовете, че усещам, че кума леко е гладен, така си представям, че кумът е гладен и кумата също, защото пък те ще бъдат и ще имат тежката задача на младото семейство от тук нататък в дните да им бъдат като едни истински герои, които да им помагат. Не знам след 16 септември как ще са нещата, но пък сега тренирате и го правите по най-добрия начин. Кумове за чудо и приказ. Истински щастливи и любимата ми дума горди, защото човек трябва да бъде горд, човек трябва да бъде обичан, човек трябва да обича. Сладичко ли ви стана? От този мед ви е сладичко. Аз обаче искам да разбера колко горчиво може да ви стане и за това ще ви помогнат вашите гости. Горчиво! Горчиво! Помагайте! Горчиво за щастието, горчиво за любовта, горчиво за онова, което трепери в сърцето вътре и те кара да знаеш, че правилният избор си го направил точно ти, господин младоженец. Както казах за горчивото, то винаги след сладкото идва горчивото. Хората са казали, че във виното е истината, така древните гърци и древните римляни са вярвали, че ако изпиеш една чаша резливо вино, ще можеш по-трезво да направиш всеки един избор. И точно сега във вашите ръце пристига по една чаша от това пенливо вино за комата, за булката, за младоженеца и за кума по една чаша. Сега, ваша е тежката задача и отговорност да протегнем тези чаши високо горе към небето, там където започват да се сбъдват най-съкровенните мечти и желания, които един човек има в сърцето. Да направим една наздравица между кумове и младо семейство и да изпием всичко, което е в тези чаши до дъно, защото знаете ли, каквото остане в чашите, казват със сълзите на булката, а никой не иска нашата булка да плаче или поне не от тъга. Така че пием до дъно в чест на младото семейство Георгиеви, най-очарователните. Изпихте ли всичко до дъно? Още малко има, моля те, Вики. Това е истината. След сладкото винаги понякога идва и леко горчивото. Убеден съм, че си го изпила. Видях сянката в чашата и съм сигурен, че капка не е останала вътре от това резливо вино. Сега, дойде моментът, в който ще се насочите, ще се погледнете един в друг в очите си. И както с цялата душа си казахте онова силно и заветно мощно да, сега ще се хванете ръка за ръка. Ще усетите енергията, ще усетите пулса, ще усетите каква красива и невероятна мелодия може да прави кръвта във вашите вени. И с цялата тази увереност, която имате, с цялата тази сила и енергия, мило младо семейство, ще преминете по чистото и свято бяло платно. То е символ на вашата любов, то е символ на вашето начало. И давайте, уверено, преминавайте през бялото платно, за да знаете, че във вашите дни ще има и рози, ще има и много хубави моменти, а накрая на бялото платно има едно
праисторическо предизвикателство. Казват, че това е праисторическият гинеколог, който определя каква ще бъде рожбата на младото семейство. Бяла хубава мома или пък ще бъде момче с червени руени бузи. Не знам. Това е отговорност на нашата булка. Какво трябва да направиш? Леко да запретнеш роклята и с цялата тази сила и енергия, която имаш, да ритнеш менчето, за да върви по вода и да видим каква ще бъде първата рожба. Уважаеми дами и господа, излезнаха и двете цветя, което означава, че младото семейство ще има много деца. Но всъщност първото беше бяло. Бяла хубава мома ще бъде първата рожба, а второто ще бъде момче. А могат да са близнаци, а могат да бъдат и тризнаци, а могат да бъдат много красиви и невероятни деца. Точно такива, каквито сте вие самите. Сега, кумовете имат тежката задача да съберат бялото платно и да ви го подарят като първи сватбен дар. А вие ще го пазите там в домашното огнище, където е истинската същност на семейството. Там, където всяка вечер ще бъдете заедно, там, където всяка вечер ще се прегръщате и ще си казвате обичам те, защото това е онази съкровенна дума, която променя съдби, променя животи. Казвайте си колкото се може по-често обичам те. Дори и някой някога да нарани другия, казвайте си извинявам се, казвайте си прощавам ти. И тогава пъзълът ще бъде истинска картина. Тогава вашият семейен живот ще бъде едно предизвикателство, през което ще преминавате уверени, горди и точно толкова усмихнати, колкото сте тази вечер. Това е мило младо семейство. Формулата на успеха и на щастието. Уважаеми родители, вие сте прекрасни. Вие сте онова, без което тази сватба нямаше да бъде истински празник за младото семейство. Чест и удоволствие да ви поканя сред вашите приятели на вашите места. Уважаеми кумове, вас също на официалната маса и вас, мило младо семейство Георгиеви, да заемете местата на вашата официална маса, защото ви обещавам тази вечер да бъде един истински празник. Тази вечер да бъде онова нещо, което ще се помни в цяла Бургас и цяла България с код 24 юни 2023 година. Хората казват, че по традиция е Еньов ден и днес билките са най-лековити. Аз съм сигурен, че днес любовта на младото семейство ще бъде онази изцеряваща най-лошото, което някой около нас го е заградил. Сега, уважаеми дами и господа, вие сте ми много тихи тази вечер, за това ще ви помоля да вдигнем високо чаши. Всички ние искам да вдигнем чашите, които имаме високо, да си кажем едно на здраве и да си кажем добре дошли на най-щурата и невероятна сватба.